Той е жива лисица. Жива лисица за нея. Окей, okay, навсякъде... не приказвай се сам, аз ще дойда след малко, защото ти водиш монолог. Избива ми. Тривата мокра. Куда и поливашната трива? Див тъп селянин е той. Типовите ръгабровка са. Аз да ти приличам на проститутка или на... Рая, за теб свърши. Тази вечер студиото ще се превърне в малена версия на сексът и градът. Четири красиви жени ще говорят за мъже и още нещо. Чакай, тя и моите ще изпаднат, ма твоите на 100%. Защо всички приемат това, че когато мъже плаче е слабост? Не мога да разбера. А той има най-големия полов орган, затова е така. В един момент се научаваш как да манипулираш по-добре. Девствена ли си? Вече не.